Днес ще разгледаме един комплект мостри от Мимо Париж. Една нишова марка за парфюми от Париж, френска. Създадена от двама автори, съпруг и съпруга, които обожават да пътуват. Искат да пресъздадат атмосферата от съответното място, което са посетили, в парфюм, в аромат. Доколко са успели, ще видим сега 7 малки мостри от този Discovery Set и ще ви дам своето мнение за тях. Коя бих си купил като голяма бутилка и как всъщност ми ухаят. Време е за дългите епизоди на Парфюмен. Добре дошли, приятно гледане, започваме. Клара и Джон Молей са двойката съпрузи, които създават марката Мемо Париж през 2007 година и те самите казват, че буквално живеят, за да пътуват. И с ароматите, които създават, не искат просто да ни накарат да се почувстваме в съответното място. Дали в Ирландия, дали някъде в Африка, дали в Марфа, в Тексас или пък някъде в някое езеро в Миянмар. Най-различни са ароматите на Мемо Париж. Авторите работят с някои от най-добрите парфюмеристи в света и не искат да пресъздадат усещането, преживяването в съответното място, където те са били. А напротив, искат да създадат нещо съвсем различно, асоциация, въображение, картина от мястото, така че да си го представим по своя собствен начин с нашата собствена интуиция. Интересно звучи, нали? Ароматите на Мемо Париж могат да бъдат определени като пътуване в флакон или екскурзия в бутилка. Идвайте с мен на тази екскурзия, за да видим Irish Leather, Marfa, African Leather, French Leather, Inle или Inli, не съм сигурен, мисля, че Inle, Madurai и Sintra. 7 мострички в този малък Discovery Set. Irish Leather със сигурност не е от най-популярните парфюми, не е номер 1 в фрагрантика, но съм убеден, че е един от най-продаваните аромати на Мемо Париж. Ароматът му вероятно ви е познат. Уникално зелено и кожено ДНК като профил в този аромат в Irish Leather. Като утро, хладно утро, навън из града. Зелен аромат с борови клончета, борови иглички. Интензивно се усеща хвойната. Има и кожа дълбока и суха кожа. Такава ледена кожа, както когато коженото вияк замръзне навън при минусовите температури. Това е усещането на Irish Leather. Много хвойна и много зеленина. Заедно с кожата и пробуждането в този аромат. Като трайност със сигурност повече от 10 часа ще си издържи, а това е Irish Leather. Следващото нещо, което ще разгледаме е African Leather. Това вече е най-популярният според класацията на фрагрантика. Само да се разпръска мострата, евентуално. Това е и най-мъжкият аромат от този Discovery Set поне. Пикантен, подправков, наситен и мъжкарски определено. Пачули и кожа не е толкова зелен като Irish Leather. Малко по-сочен, малко по-елегантна, изискана кожа. Това ще усетите тук. Определено не е за покупка на сляпо African Leather, но пък може би една от най-добрите кожи в парфюми, които може да се намерят. Поне от тези, които аз съм усещал. African Leather е това. Да продължим с кожените аромати от този Discovery Set. Това е French Leather. За малко да го изпусна, но това е най-балансираната, най-добре рафинираната, най-носимата дори за ежедневни нужди кожа от този Discovery Set. Да разпръскам мострата и да видим и това чудо. Роза. Директно, изведнъж, наситена, интензивна, реалистична роза. Това, което ще усетите, така че ако нотката на роза в парфюмите не е точно вашето любимо нещо, French Leather е нещо, което определено да избегнете, защото тук най-директното нещо, най-лесното, което ще усетите, е именно това – розата. В никакъв случай обаче не казвам, че French Leather е лош парфюм. Напротив, малко по-свеж от предходните, с една щипчица френски шик добавен вътре от розата. Парфюм, който трябва да се носи с финес, с елегантност и без да се натрапва. И, стига да харесвате роза, може да дадете шанс на French Leather от Мемо Париж. Марфа е пустиня в Тексас. А ароматът, който носи това име, е предизвикателен. Топъл, портокал, тубероза,
предизвикателна, основно дамска нотка, но тук определено не бих казал, че този аромат е дамски. Изцяло си стъпва в двата крака в унисекс категорията. Много слънчев, почти кремообразен, топъл, приятен, лежерен, лек, носим парфюм. Като трайност не е като предходните обаче. Тук 5, 6, 7, може би 8 часа, един работен ден ще си изкара. Но вайбът, енергията, които дава този парфюм, всъщност Марфа, е по-различен от предишните, където имахме рязка наситена кожа, един или друг вид, или пък роза. Тук кремообразен, тубероза, портокалче, пустиня и едно такова лежерно носене. Това е Марфа. Инле е езеро в Миянмар, бившата Бирма. В това езеро специфичното е, че рибарите плават с единия крак, докато са в своите салове и лодки, а с другата ръка какво да правят рибарите? Ловят риба. Това усещане и такъв спомен, такава картина трябва да пресъздаде в нашите усещания, в съзнанието ни този аромат Мемо Париж Инле. Хайде да го видим, не съм го мирисал до сега. Плодов, сладък, османтус, ще усетите веднага. Ухание на банан, на праскови, може би на кайсия. Винаги нотките малко ги бъркам тези двете в парфюмите. И това е отново фееричен, лежерен, лек аромат. Няма, предполагам, кой знае каква трайност в сравнение с предишните, но познавайки бранда 6 часа или 8, ще си ги изкара спокойно. Плодов аромат, наистина банан, османтус, праскова, хармоничен и лек аромат. Това е Инле или Инли. Знам ли го? Едно от най-популярните свещени места в Индия е храмът Минакши, посветен на богинята Парвати, а Мадурай е парфюм, който трябва да ни изрисува в съзнанието картина именно от този храм. Хайде да го видим, по-скоро да го усетя аз и да опитам да ви го пресъздам с думи. Близък до някъде с предходния ми се струва, макар че малко повече подправки, едно такова индийско усещане, жасмин, сандалово дърво и подправки. Също унисекс аромат, може би една крачка малко към по-дамските ефирни лежерни ароматчета. И това е, което ще усетим тук. Нещо като дъвка, плодова. Да, това е Мадурай. И за финал, мострата с най-наситения цвят. Това е Синтра. Синтра пък трябва да изобрази в съзнанието ни картината за цветни дворци, зелени поля, принцове и принцеси, едно такова весело и феерично, почти приказно усещане. Да видим сега Синтра как ще бъде като аромат. Има нещо в началото неочаквано, рязко. Отново някакви бомбонки го усещам или на захарен памук. Но какво е това острото нещо в началото? Портокал и цитруси се усещат, може би загадка от ванилия. Този аромат също не съм го тествал преди това. Не съм сигурен и дали би го носил. Може би има едно такова зелено усещане, но не точно моето. Малко по-рязко е такова. Поне на откриващите нотки и една стъпка към базовите. Не е точно моето нещо. Ами това бяха 7-те мостри от Discovery сета, който имам от Мемо Париж. Ако видеото ви е харесало, ако се кефите на дългите епизоди на Парфюмен, напишете коментар, абонирайте се, а може да ми споделите и в коментар кой е любимият ви аромат от Мемо Париж. Може да е част от този Discovery сет, може и изобщо да не е бил вътре. Благодаря ви, че гледахте това видео и до следващия път.